Здравейте, днес ще ви покажа на моя сървър на Minecraft. IP ще го има в описанието. Така, тук са правилата. Тея. Тук и тук. За да видите как да защитите вратата и честа. Пишете warp, побеши warp protect. Протекти, тук има някои правила, как да пишете само ви. Но и друг човек да го вижда. Татък е затвора и малко гадно се е получило. Тъй. Сега да ви развиждам. Това е шопа. Нали, купува се с ляво, купува се с дясно копче на мишката и продава с ляво. Ето тук ги ти на картината и колко бай колко да го продавате и сел колко да колко да го купувате и сел колко да го продавате. Това са къщите на админите, които са до спална. Аз все още нямам къща и там ще ми бъде моята. Тук слагаме ракети. Не сме го заредили още напълно. Други... Тъй. По някое време ще викам хората. Телхата, под нея може да има подаръци, но не е сигурно. Тъй. Ако напишете Warp гора, отивате в гората, там е PvP арената. Пишете Warp PvP. Тук строят една лодка и там, е го корабчето. Общо взето това е Warp гората. Warp гора. Тук е тъй, сега е тъмно и може да има зоната. Тук много може да сцепите дървета, но посаждайте ги, моля ви. На спаун, напишете, нали, на спауна там, дето е корабчето, е Warp също, може да ловите риба. И тук има също да се продава такова. Да се продава лодка, ако искате да плават за някъде. Това е от мене. Довиждане.